Здравейте хора, днес както виждате сме в туториал свят, с нещо почна да лаги. What the? Окей, оправи се. Днес ще покажа как се прави щит. Да, ще покажа как се прави щит. В миналия си канал ви показах как се прави, но искам и тук да ви покажа. Слагаме си едно Iron тук, правим така и така. И ето се получава щит. Как се прави банер? Значи, взимате си един банер и всъщност вземате стик. И независимо от това вълна, няма значение това е, взема синя. Слагате пачката и правите си една табела. Получава си синя банер. Сега ще покажа как... Ще покажа нещо яко, смисъл някакъв банер. Ще направя отгоре там някакъв да изглежда. Чакайте. Купшо, хора. Купшо. Ясно яко. Така. Значи, слагате с банер, ще независимо къде да е. Например, така искам жълто. Искам синьо. Нещо такова. Ой, така. И така. Бе, такова не да кажа. Така. Така нещо такова. Не знам как се получи. Не знам какво правихме да хора. Всъщност знам. Се получава нещо такова. Това е като някакви там дето викат. Там дето направи си так. Там дето се получава. Така, ето. Нещо такова. И да. Това нещо, как искат да се сложите на щита. Как става това? Как става? Много лесно, слагате така. И го вземате щита. Омага, какво правя тук? Так. Правим така. И взимаме щиче. Следващото нещо, което искам да ви покажа, как се прави плашиво. Да, искам да ви покажа следващото нещо, как се прави плашиво. Така, за плашивото си неща ще ви трябват. Така, ще ви трябва фенс. Също ще ви трябва няма значение някакъв банер, например, да кажа. Кажем, че е това. Искаме стринг. Стринг. Стринг не трябва. Pumpkin. Pumpkin не трябва.
пъмпкин. Още 5 картите. Няма ничего. Искам да се такива. Бейбък не трябва. Така. Слагате така. Ай още 4. Правим така. Не, трябва да се подеш. Правим това го чупим. Правим така. Правим така. Слагаме такова. За какво ни стринга? Мингириньо, стрингириньо. Право, най-хубавата дума. Короче, правите така. И правите така. След това, какво трябва да направите? Така. Насякаш много дълъг хора. Не, добре. Така. Както виждате, снимате пашило. Много дълго се получи, затова ще го щупя това нещо. И ще го щупя. Сложа чипата. Аз мога ли да я сложа? Значи, правим така. Или смисъл, че така може да се получи по-добре. Да, както искате, аз нищо не кажа. Така. И тук знаете как да правим така. Така. И може да го запълните. И както да се получи пошучайте 1, 3, 4 графики трябват. 2, 4, значи 8 графики. Ето така правите. След това трябва да добавяте. Тук слагате единия. Тук слагате единия. И ще имате по-шил. Надявам се това уроче да ви е харесало.